Здравейте! Първо да кажа, че организаторите са и Федерация Култура на КТ Подкрепа, откъдето всъщност получих покана, за да дойда, изрична, да дойда и да ги подкрепя, тъй като за разлика от някои други хора, колегите от Федерация Култура, поне част от тях, знаят, че няма как да има култура, когато няма политическа подкрепа за културата, когато нямаш средства, с които да изплащаш достойни заплати, когато имаш министър на финансите, за когото служителите в музеите са просто бърсачи на прах, тогава няма как културата да се развива, няма как да се запазва българския дух. Видяхте и преди малко какво се случи. Не можело да даваме интервю на фона на Столична библиотека. Когато служителите, или поне част от тях, в културните институти се опитват да се разграничат от политиката, а всъщност всичко, което се случва в културата е следствие от отношението на политиците към културните дейци, няма как да имаме устойчиво развитие на този сектор, както и на всеки друг сектор, впрочем. Но този е ключов. Как си обяснявате това, че културата като елемент на националната сигурност не е национален приоритет буквално за всички, че не можем да се обединим дори около нещо толкова просто? Ние правихме поредица протести от Федерация Култура, от КТ Подкрепа през годините назад. И никой обаче не се трогва от това, че библиотеките затварят, от това, че библиотеките протестират или стачкуват. Защото това не са хората от градския транспорт, да речем, които спирайки работа, блокират живота на столичани. И понеже вече културата не е в центъра на живота на софиянци, те не усещат, че някой протестира, а това води до допълнителен упадък на културните центрове. Как да потърсим тази съзнателна промяна в нашите сънародници? Когато говорим за това, когато посочваме проблемите, когато стане ясно, че един служител в библиотека или читалище получават заплата минимална или близка до минималната, с всичките тези проблеми, които имаме в културните центрове и показваме ясно връзката между културния опадък, включително на ниво училище и опадъка в културната сфера. С това, че ако живееш извън центъра на града, извън центъра на столицата, ти буквално нямаш достъп до култура, нямаш достъп до театър. Много трудно можеш да стигнеш дори до общности, в които заедно с други съседи и близки бихте могли да поддържате някакъв социален живот. Това е израза на атомизирането на обществото, на индивидуализирането на обществения живот. По същество ние обществен живот вече почти нямаме или той е наистина минимален, което води до това ние да не можем заедно да отстояваме общи каузи и общи цели. Културата е част от нашето съзнателно израстване, част от духовния живот на българина. Те са застанали върху нас, паразитират върху нашата липса на култура и върху нашето атомизиране. Изправете се и те ще паднат.